Вижав съм ученички да стрелят по-добре! Време да свършим мръсната работа! Бягайте при майките си, копелета! Im Namen des Kaisers! Haha! Da wird der Befehl! Leute, Befehl! Kapfragumente des Stumpfen! Allure! Allure! Ha ha ha!
Fastidiese! Újra töltök fedezetet! Többzek fel, bezsiszt az orvosz ki! Elkaptam egyet, fiú! Aha! Ah!
azokat a disznókat! Thank you.
майките си, копелета! Тези неудачници са жалък враг! Неудачници са жалък враг! Бягайте при майките си, копелета! Get
нашата позиция. Да я освободим! Weniger.
Scouts! Uccide il Papa del Natale! Пленихме ключова позиция! Let's
Пленихме вражеските оръжия. Thank you.
Jagete prin maikite si, copele ta! Жалък враг! Алфа-на за унтерштюцунг! Следващия път, момчета!